И на първото място в гледам и не вярвам на ушите си е македонското гостоприемство от дискусионно студио Паскат. Репортажът е от Гевгели, където се гледа делото с Паска Митрова. Извинете, казахте майката бугарска нещо. Какво точно имахте преди? Нещо извикахте майката бугарска. Дек си ти, бебе? Кой майка има? Дек си тука? Капитам, дек си сега? Сега съм в центъра на... На център на? На Гевгелио. Уф! Кога държава? Македония. А, фабо. Създраве. Кажи така, че в Македония да бъде. Това на български ли беше? Или на македонски? На български не знам какво означава, но на македонски сигурно е добре дошли, защото в Гевгели нашите журналисти го чуват от всякъде. Така подвиквате пък сега, не искате да говорите. Абе, не кажа, че ми кажа, това ли шоу правите, бе? Елате да го кажете пак, какво искате ние да кажете? Добре, какво са виновни българите на вас? Кажете, какво са виновни българите? Беше далече камерата, нещо ни псувахте, а сега що бягате? Хайде, бегаме, стръми се, срагаде. Този гражданин е от стремежливите, но другите са много по-гостоприемни. Какво е така, отидам с двората вие? Що да не снимам? Що беше мишай? Не мисли до мен, не мисли до мен. Добре, мисли миш мене. Не си. Къде чакай? Какъв е проблем? Какъв ви е проблема? Айде, си да. Какво нарушаваме? Не, не може да снимаш. Какво нарушаваме? Защо ме буташ? Къде се намираш ти? Айде, снимай. Лай на българска, какво? Какво ви нарушаваме вас? Този път поздравът е на сръбски. Според мен по-скоро е благословие. А кютек какво ли означава на македонски? Какво ще стане с кютек? Какво с кютек? Какво с кютек? Какво с кютек? Айде, брише. А сега да чуем едно официално мнение. Има ли? Да, днеска. Антибългарска политика в Македония. Има ли? Не, абсолютно не. Толкова приятни сме и толкова има добро мислене за България и толкова е сакаме като нация, като съседна държава. Толкова се сакаме, че още малко и ще се вземеме. Айде, брише.